Златко Янков, някой да ми да кажеш за тази инициатива Милан Камп за втори път в България? Да, наистина за втори път се провежда този камп. Ще кажа организацията каква е. Значи, от днеска до събота дворазови тренировки от 9.30 до 11.30. Има обяд. Преди втората тренировка от 15.30 до 17.30 има видео в залата за всички деца, които са в момента тук. Ще се прожектира за Милан. Тренировки за деца, нали, за всичко, за Милан Жуниор. В събота в 4 часа ще има финален турнир вече. Нали, ще има футбол, така, игри, и треньорите, има 4 треньора от Италия и по един българин прикрепен към тях. В петък Франко Барези ще пристигне, т.е. в четвъртък ще пристигне, в петък след първата тренировка, нали, ще има среща с децата, снимки, пресконференция и следове се заминава. А лично за теб каква ще бъде ползата от досега с тези специалисти от Италия? Ами, ще можем да наблюдаваме, нали, тренировките как се подготвят децата на Милан. И затова сме прикрепили към тях по един българин да помага. Децата са много. И целта е да можем да изберем в събота така най-добрите, най-доброто. След това програмата е знаем. Предстои гостуване в Милан. Там също ще има финален турнир. Дано да има деца, да се представят добре. Аз мисля, че ще има. И някои думи, предстои матча на националния отбор, дълго време си бил национал на България. Какво смяташ, матча с Норвегия, решителен за двата отбора? Очаквам победа над отбора на Норвегия. Пожелавам успех на нашия отбор. Добра игра и победа. Нови формат на първенството по-удачен ли е според теб от това, което наблюдаваш? Ми, поред мен отборите са 10, трябва да са поне 14. Малко са отборите в 10 отбора. Поред мен не е най-точният вариант.